Не знам дали красотата ще спаси света, но със сигурност ще го направи по-приятно място и нашето студио вече със сигурност е по-приятно място. Ще си говорим за резултатите от проведения наскоро конкурс за омъжени дами мисис България, кои са дамите, които ще ни представляват по света и как успяват да съчетават важната и отговорна работа заедно с поддържането на красотата. В нашето студио е Мариета Захариева, мисис България Европа, а след малко ще включиме и Моника Минкова, мисис България свят. Мариета, добро утро, добре дошла при нас. И честито. Благодаря. Благодаря ви. Каква е мотивацията на един човек като вас, който е успял? Била сте шеф на държавна агенция, занимавате се с бизнес и то успешен. Защо един човек се впуска в такова приключение? Някой насърчи ли го от семейството или? Да, от семейството да, и защото е приключение. Точно защото е приключение, защото аз по принцип съм търсач на силни усещания и адреналин. И общо взето това беше едно поредното нещо, което... Аз съм родена между другото на деня на Стефка Костадинова, 25 март. Скачате ви да, състезател. Да, си летви, да, които сама после си скачам и така. Това беше. Имате ли опит в други конкурси? Със сигурност сте получавала много комплименти за външния си вид, за това колко сте красива. Участвали ли сте и в други конкурси? Не, никога. Никога не съм била в тази сфера. До сега, до 40 годишния си живот, съм се занимавала с сериозните неща от живота. Образование, работа, бизнес и... Семейство. Семейство, да. И всъщност в момента реших, че винаги да, винаги съм получавала и дори по-скоро и като така... комплименти, къде е другаде, къде е, като съмнение, че една красива жена не е възможно да бъде умна. Традиционно. Традиционно, да. И като че ли възпитанието в моето семейство беше, родителите ми говоря, беше да първо да докажеш, че си умен, нали, първо да докажеш какво съдържание имаш, те хората виждат това, което е опаковката. Но сега в един момент реших, че бих искала да заявя и на себе си, и на хората, че всъщност красивите жени могат да бъдат и смислени. И че това е резултат също на труд, на начин на живот, на усилия, които се полагат. Това също е състезание. Точно така е начин на живот и грижа. Аз, например, всяка... Което в трудното ежедневие и напрегнатото също си е голямо изпитание. И да, дисциплина, график. Аз, например, съм от хората, които стават всяка сутрин в 5 часа, за да имам време... А че сте ни колега. Да. Затова сутрешните блокове са ми окей, нали, смисъл, добре ми е. Ставам, за да имам време да спортувам, да имам време да се погрижа за себе си, защото това е нещо като норма. Какъв спорт практикувате и какво ви поддържа в кондиция? Ходя в гората. Всяка сутрин се качвам за час, час и половина. Ходя в гората и правя разходка с дихателни практики. И това е нещо, което открих преди, може би, 10 години вече. Какво се случи след титлата? Обикновено след такива конкурси, ние след малко ще включим и Моника, се започва едни жлъчни коментари, така критики към миските. Имаш ли при вас подобно нещо? Не. Слава на Бога и благодаря на хората също. Нали, аз имам доста близки приятели, доста нямаше. Слава Богу, нямаше. Даже по-скоро имаше подкрепящи коментари от гледна точка на това, че съм естествена, защото аз наистина съм естествена като... визия, че съм постигнала неща в живота си като образование, нали, това за което говорихме, и по-скоро имаше подкрепящи коментари. Аз съм благодарна за това. Нека да кажем само и за семейния статус. Вие имате син, ако не бъркам. Да, 16 годишен. Тинейджър, преди малко говорихме за тинейджерите. Да. Той как го прие? Ами той малко на шега и по-скоро даже беше, бе, мамо, ти къде си тръгнала, нали? Смисъл, беше му странно това нещо, но за пореден път аз му показах и на него, в смисъл, винаги с личния си пример, че човек като иска нещо да направи, всъщност няма какво да го спре. Сега ще се хвали със своята майка. Еми, не знам. Да видим какво мисли и как приема титлата и Моника Минкова, мисис България свят. Включваме я, предполагам, от нейния дом. Тя е от Враца. Добро утро! Добро утро! Красивия врачански Балкан, който ражда очевидно и красиви хора. Добро утро и честито и на вас! Добро утро! Благодаря ви! Как за вас се сбъдна тази титла и какво последва след нея? Как се сбъдна ли, казахте, че не би разбрал да. Въпроса? Не знам как се сбъдна, просто всичко стана съвсем случайно. Аз на шега реших да се явя на конкурса.
Видях го като предизвикателство за мен и реших, че ще се възползвам от това предизвикателство. Ще опитам нещо ново и различно, защото всяко едно предизвикателство ни помага да израснем по някакъв начин. Да, нещо сходно говорихме и с Мариета, състезателния елемент. Очевидно, вие сте такива натури. Търсите предизвикателството, търсите високата летва, която гоните. Обаче, паралелно с това, няма как да не ви попитам този път пък аз да задам и въпроса. Сигурно прочетохте доста негативни коментари. Бяхте ли подготвена за подобно нещо? Нали? Хората, красотата е нещо много субективно и някои хора смятат, че избора не е бил правилен. Как гледате на едно такова нещо? Знаете ли, аз да ви кажа, дълго мислих и реших да не обръщам внимание на злобни хора с провокации и негативни коментари, защото менталитета на българина е такъв, че той във всяко едно нещо ще намери кусур. Дори на най-перфектния човек ще намери кусур, защото малко или много изпитва завист заради самия факт, че някой е постигнал повече, направил е повече и така нататък. Мариета, как ще използвате титлата си и как ще представите България и дамите на световния форум? Към мен ли е въпрос или към Мариета? Да, да. Моника, извинявайте. Че не ви разбрах. Към вас, Моника. Към вас е въпроса. Готвите ли се вече? Ще има ли всъщност конкурса? Вие всъщност печелите титлата Мисис България свят. Ще има ли такъв световен конкурс? Това отвори ли ви вратата за един по-голям конкурс, където да се съревновате с дами от цял свят? Зависи от COVID обстановката и положението, защото миналата година, за съжаление, носителката на предната титла, както видяхте и разбрахте, не е успяла да се яви на такъв конкурс, защото просто конкурсите са отложили, така че сега ще видим, времето ще покаже. Добре, Моника Минкова, Мисис България свят от Враца, благодарим ви много. И последно, вашият форум кога ще бъде? Знаете ли къде ще представяте красотата на българката в Европа? Да, има време. Септември месец, но все още не се знае. Не е официално. Сигурно така, че има време всичко до тогава. Нека да... Да, много кратък съвет към дамите да дадете. Вие се занимавате с пробиотици. Има ли наистина такава връзка, че красотата отвътре личи отвън? Абсолютно. Абсолютно и препоръчвам. Особено българските продукти на основата на Lactobacillus bulgaricus. Това е чудото на българската природа, което е държало през вековете здрави българите и дълголетни. Така че нека да се възползваме от това нещо. Благодарим ви много. Благодаря. Моника и Мариета, две прекрасни дами, които са били избрани след много сериозна селекция от 500 дами на първоначалния кастинг. След това само 20 от тях са отишли на самия конкурс.